А сега на среща с Илия Кирчев, който винаги е много колоритен събеседник и с една много любопитна и интригуваща покана към всички нас. Илия, какво помниш от годините, в които Спартак беше начало с теб и ти беше човека, който водеше отбора и към бронзовите медали го изведе? Ами какво да ти споделя, господин Янев, или Чече, както ти викахме на времето? Он е Спартак, който беше, сега го няма. Ние влагахме повече старание, повече любов към организацията, повече така отговорност пред публиката, която сега липсва в нашите футболисти. Мене ми се струва, че всеки един за нея трябва да има обич и всеотдайност. Кои са имената, които би изписал с златно перо в историята на Спартак? Ами аз трябва да почна с бати апостол Топсакара, Бог да го прости. Хубав, добър футболист, който му учеше от дете как да играе футбол. Второ, мога да назова Димитър Ненчев, Бакала, Кирил Пандов, Борис Парушев, Тома Захариев и така нататък. Да не изтървавам някои други да останат обидели, но всичките ми са били хубави приятели и до ден днешен са уважаеми като братя. Паметните мачове от тези години, които направиха Спартак един от най-добрите отбори в групата на майсторите. Ами те са доста. Особено в София, като бихме ставили 2-1 и станахме бронзови медалисти 55-та година. Действително хубав мач направихме и хубави голови. Да не говоря за варненските мачове, защото те са много. С Черно море дербитата, още ли ги помниш? Помня ги добре, но сега в А група. В Б група не сме играли дербите с Черно море. Да. Знам, че отдавна не ходиш на мачовете на днешния отбор. Защо така избяга от родния клуб, от родния стадион? Първо да ти кажа, че виждам много малко хора, много малко публика и не искам да бъда 501 човек. Ние правихме тренировки пред 5000 души, а мачовете винаги 35-40 хиляди души. Може би хората ме обичаха повече, но уважаваха, затова идваха. А сега как да бъда 501 човек? Затова не идвам. Повече прасенца гледам в Долен Чифлик и софрата ми е богата. Ами желая все така да бъдеш с добро настроение, с богата софра и богата душа, каквото си имал винаги. Благодаря много. Бъди поканен на 28 декември правя 61 година. Ще заколя прасе, заповядай на пръжолки, на хубаво винци и хубава рекиха. Може ли с цел екип на програма Море? При всички положения даже ще заснемем как се прави софра, не е в футбол. По-български? Да. Благодаря ти. Да се вижи в израб.